Здравейте! Днешния уикенд е много специален за мен. Аз съм Роси Русева, но се намирам в един артистичен дом при приятелката. Не мога да не кажа, че се гордея, че имам такава приятелка. И колкото на нея да е омръзнало, започвам с това. Аз съм в дома на внучката на големия български художник Злати Бояджиев. Нейния баща Георги Бояджиев, Бояджана му казвахме в Пловдив, уникален художник. И сега Цена, която е длъжна и почти успява да превземе сцената като куратор, галерист, с много проекти, да покаже творбите на много хора и да докаже на тези, които са забравили, първо, че Цена Бояджиева е издънка на такъв род, и второ, крушката, нали, не пада далеч от дървото. Не може с тези таланти, порождения, генетично заложени, тя да не продължи да радее, да показва и да подкрепя изкуството. И така, подгответе се в един такъв артистичен дом. Картини, творби, стари, нови, млади. И заедно с нас един приятел, който от много години подкрепя моето предаване, който вече подкрепя в проектите Цена Бояджиева. Затова аз казвам здравейте и не добре дошли, а добре си ме поканила, Цена. Какво хубаво име, красиво, българско, Цена Бояджиева. И благодаря ти, че заедно с мен се отзова в това предаване господин Яхнаджиев. Благодаря и аз за честа да бъда в този дом. За мен този дом е и история като художник. Сега искам веднага, Цена, да ти кажа, ти толкова години се познаваме почти като деца. Роси, в момента си като Пловдивската царица на Софийския апартамент. Така, когато онзи ден се чухме с тебе по телефона, ти ме върна, ама с такова завихрене в едно хубаво детство в Пловдив, когато главната беше много наша. Да. Млечния бар беше много наш. На дядо ти, аз като ученичка съм го виждала Злати там. Имахме какво да си кажеме. Когато се усмихвахме, ние се усмихвахме наистина на нещата с цялата си любов и с цялото сърце. Сега живота малко ни поучука, малко ни направи по-хард и в мисленето, и в живеенето. И твоето обаждане ме върне и ми стопли така, онези моменти, и още повече, когато ми предложи да направиш тази среща тук в къщи и в галерията, разбрах, че пловдивчани никога няма да се предадем и се поддържаме. Благодаря ти за това, Роси. Иване, прощавай, но ти си фен на пловдивската култура. Аз само да ви питам веднага и двамата. Това огромно платно, това нали е на Злати Бояджиев, на дядо ти? Сега, извинявай, аз артистка, но имам си така вкусове. Аз не те бях виждала напоследък, доста скърпи ходиш. Аз те помня съвсем млада с толкова косичка. Аз се постригах преди 20 години и ходих почти 20 години с такава коса. Да. В един момент реших да си смина имиджа просто и състоянието и моменти. И си пуснах и ходих с една плитка плюс тези кърпи. А кърпите ги носа, Роси, ако си спомняш, още като ученичка ходих с кърпа на главата, парички тук. Точно знам, така. Обичам. Единствената ваша тогава. А между другото, майка ми, когато идва тук, сядайки там на стола и гледайки картината, и казва: абе, Цена, с тези кърпи си като изкарана от героините от картината на дядо ти. Оживях се, замислила, и като погледнах, наистина е така. Интересното е, отварям скоба, моята внучка Беатрис, която е на 8 години, тя расте между картини, естествено, но един ден поиска кърпа, застана тука и застана като тази жена, която е моята баба, знам, че е моята баба, и каза: снимай ме. Това твоята баба ли? Това е баба ми Цена, да. След това застана пред една друга картина, а това, което вижда като композиция, тя е част от това да я снимам по този начин. Много ми озадачи, много така приятно ми се случи като усещане, че тя има отношение към картините и по този начин да влезе в тях. Аз, Иване, пак искам да ти се извиня, защото ще говорим за изкуство, но от толкова години се познаваме, аз продължавам да гледам снимките и не мога, ето сега, тази Цена сега,
толкова е различна, Господи, от онова слабо, високо, с дънки, с огромни очи на тази къса косичка. Но фактически това искаш да кажеш, че е твоята внучка. Аз не съм я виждала. Това е, да. Това е Беатрис. Това е Беатрис и това е, знаеш ли къде? Първата и снимка с картина в двора на Иван Яхнаджиев. А тази картина на кого? Това е негова работа, рисувана в Италия, която той подари на Бея. И тя това е преди много години. Е, преди много години. Тя беше тук. Знаеш, това е внучката, явява се правнучката на Злати Бояджиев. Правнучката на големия хва. На дядо Злачо е праправнучка. Ах, Господи, върно, че е това да. Внучка. Елена, дъщеря ми е правнучка, аз съм... Ето, това е правнучката. Да. И то вече се снима с картина. И не на кой да е. След малко ще ги махна. Чакай само да покажа още. А, ето, това пак е внучката. Това е тя рисуваше. Тя вече рисува. И това е много важна снимка. Това е рисувано по време на... Евровизията. Евровизията. Тя беше една от участничките в Евровизията. Това е след малко ще говорим да. И за детето. Я. Господи, колко е голяма дъщеря ти. Аз се помня нея като Беатрис общо взето. Да, така е. Това е хубавата Елена. Елена с малката брошка Бея. Бея. Да. Много са мили като ангелчета. Това е първото излизане след родилният дом и бяхме на обяд, поканени и Бея вече. И двете са да. Почти като с кърпи, с по една да. Кордела. На... Има си тук някакви тръги. Еми, последно само. А това какво? Къде а е? А това е в галерията, в галерия България, в Софийска филхармония. Ама чакай само секунда. Фактически зрителите не знаят, аз също така от известно време следя, но ти си, как се казва, галерия България, ти си... Как куратор. Е куратор, нали? Или уредник галерия. Уредник, да. От 15 години. Този роял, ние бяхме там, ти ми показа много неща, но това си от галерията. Това е една изложба, японска изложба, с дрехи, правени от ръчно направена японска хартия. Имаше такава изложба. А тази твоята пола и тя ли е от хартия? Не, не, не от хартия, но просто много си отиваше с тези дрехи и затова съм я облекла, защото мисля, че е част като продължение на другото, което е... Ти такива интересни неща ли правиш в твоите галерии? И не се обаждаш, как не ти е неудобно. Ти беше в Пловдив, сега вече няма да имаш мира. Да, сега вече и аз съм... Ние сме какво беше? Софиянки в повече. Благодаря. А искам... Да те помоля, докато махам картините, да ми разкажеш за Бея. Разбрах, че тя рисува при теб, тя е в твоята... Тя е в училището, в което аз преподавам. Това е? Горна баня, училището... За надарени деца, талантливи, как се... Италианския лицей, така да го наречем. Става дума, че тя е в твоята школа да, Яхнаджиев. Да, има школа, школа Яхнаджиев, и която директорката я направи тази година. И тя участва и рисува, но връзката ми с Бея е малко преди това, защото преди това направихме изложба самостоятелно, още преди да започне да рисува в тази школа. И оттам направихме едни много хубави картини, с които не веднъж се показват. Само за момент. Иван, когато направи той първата изложба в галерия България, след това вече се породи идеята той да рисува с деца на музиканти. Да откриваме сезона и да закриваме сезона на филхармонията с деца на музиканти, които рисуват, правят изложба, родителите, ако искат, си купуват картината. След това това се разрасна. В смисъл, тези деца, някои от тях, освен че рисуват, другите свирят на пиано, свирят на флейт, рецитират, пеят. И това се... Иване, поздравление, как аз... Ами това стана нещо много хубаво. И Беатрис вече, аз като уредник на тази галерия, Иван даде идеята. Казва, нека, след като децата рисуват, да има всяка година по едно дете, което да излага самостоятелно по 10-15 неща. И там вече Бея беше първата и направихме тази изложба. Ето, мога да ви... Много такива проекти имате. Двамата, моите поздравления. Да ви покажа някои от нещата, които... Откупиха се нещата. Сериозно ли? Как? Това е... Ама това не са приятели. Не. Случайни хора, които... Едната жена е професорът в университет. Чакай. А, колко е слънчево и пъсъхър. Тя си носи колорите на дядо си, на прадядо си. Той е в нея. А дали и на прадядо си, баща ти? Да. Светла и пава. Да. В нея е. А
Тези неща ги е рисувала в твоята школа, смисъл? Да, заедно сме ги рисували, не само това, то бяха няколко десетки. И в филхармонията рисуваха, а имаше и 2 часа вънка на поляната. На поляната. Добре. И той пленер, даде самочувствие. Правили, да. И каза, като направиха нещата, даже аз имам снимки, които ги пазя, и той ги сложи да съхнат и минават хора и питат кой направи това, Иван. Искат да си ги купуват. Да. На едно дете не е въпросът да му се дава така самочувствие безпочвено, напротив. А когато то прави нещо и е доволно от това, и има външни хора, които казват браво, страхотно е, укрилява, това няма нищо лошо. И напротив, как... Само да попитам, имаш ли телевизии, работи, снимаха ли? Защо аз, какво правят колегите? Аз не съм знала да покажа. С Бети сме правили изложба и в Пловдив, Цена, в къщата на дядо ти. Това е друго. Стана вече с Елена. Там правихме и България. И ти... какво прави твоята дъщеря? Аз казах, да. Тя пише. И тя не се разсърди, защото това са едни есета, които няма нищо измислено. Всичко, което тя е преживяла, да. Книжката е тук, имам една последна, което тя е преживяла, тя го беше написала и ми го беше пратила по мейла. След което аз реших, че това трябва да излезе на бял свят, след което имаше така един много спретнат хубав скандал, че не е редно да се направи, но Иван каза, Цена, аз си давам рисунки. Илюстрации към това. Чакай сега, момент. Искаш да кажеш, че мама, твоята дъщеря, пише книжката, а илюстрациите са на... От Иван. Да. И излезе тази книга и с голяма премиера беше и в София, и в Пловдив. А връзката с изложбата, само като ми казахте, по този просто повод... хвърча от тема на тема. Знаеш ли защо, Иване? Поглеждам те, тя Цена не знае. Може би дори лично не сте се познавали тогава. Не, не сме. Ти си ми разказвал, че може би в предаване, че като студент... Сме ходили при Златю Бояджиев, учили сме го и че това е най-живописният, най-атрактивният като живопис художник, че е художник, който единствен в българските художници рисува животни. Да, ето това сме говорили. И даже когато... И как единствен? Чакай, сериозно ли? Аз не съм в вашите среди, все пак толкова. Той рисува кози, овце, кучета, прасета, всичко, което можеш да си представиш. Малка скоба. Кажи. В подкрепа на това. Да. Може. Баба ми се връщат от Париж, те бяха там 6 месеца в посолството. Дядо ми прави 5 картини, които ги подарява, за да си плати стоянието там. И тя казва, бяхме на Монмартър и рисува. И ми казва, то Париж в краката му, той рисува цървули и кози и магари. Баба Цена. 2 години, да, преди 2 години или беше 3, казал съм го това нещо, да, отивам в Париж с сина ми на Монмартър. И там разговарям с един възрастен художник, така-така. И той казва, ти откъде? От България. Ама тук имаше един, който рисуваше, казва, магарета. И се оказва се, че го знаят. Това са като знаци на съдбата. Сега вече работите заедно. Да, това сега в момента се сети. Да. Аз пък се върнах назад в детството, тя може би не помни Цена. Значи, като ученичка, ние, нали, по главната, както ти каза, по словутата главна, вече не изглежда. Ти си имала картина от Златю, защо не кажеш, да? Не, защото ние като... Аз си бях хубавка от 7-8 клас. Прощавайте, това е в кръга на шегата. Но той заглеждаше така хубостта. Дядо балерините, ми? Да. Но той винаги обичал, като казва, мамо, хубаво. И студентките хубаво, много, да. Ще ги ощипи, ще ги пригърне. И не ме е щипал, за съжаление. Иначе нямаше да се мие. Знаеш ли какво каза Матей Матеев, който беше директор? Как Матю. Матю, така. Той казва, дядо ти... изрисува една циркова актриса, една унгарка, аз си я спомням с една раирена рокли с опашка руса, и казва, толкова бързо я изрисува, че Цена не успя да го изривнува. Таланта, виж колко е. Нали, така, това са неща, които не, аз, които се помня. Той беше първия, който вика, бе, ти си много хубав, много такова, аз по-нататък през годините, той знае, имах... Нашето семейство, бащата на сина ми, имахме картина на Злати Бояджиев. Беше ми надписана на Рочо, с лявата ръка. Рочето. Обаче... Не било писано. Бившия, така няма значение. Запази си спомена от момента, когато си е имала. Но друг спомен имам, освен, че всички боготворяхме дядо ти. С тебе някога сме отивали към тях, какво? Изрисувания...
Ние казваме туалетна, но той викаше клозета и засилване за отвора. Да. И много викаше баба Цена. Беше ни взела страха. И после веднъж Бояджана беше казал: "Ей, много Урсус, баба Цена, обаче само се разтапе през внучката." Казва, ако имаме нужда нещо да купим или туйно, пускаме. Това, знаеш ли го този случай? Вика, пускаме внучката, тя ще умилостиви, ще каже: "Бабо!" И урежда се въпрос. Има нещо, не знам, когато се случат някакви така неудачи в семейството или в работата, винаги са ме пускали като парламентер, за да умиротворя. И аз помня. Да. Кажи ми сега, да. Това си е много женски въпрос, може би, не знам доколко ти ще го разбереш, Иване, но много ли тежи да си внучката на Злати Бойче? Еми тежи. Би ти било да по-лесно, ако си имаш да само пудриме, гена. Няма да се пудриме, значи тежи си. От всякъде тежи. Първо, то е безкрайно отговорно. След това, да си... Не ти признават нищо, все да казват, да, бе, защото е внучката. На човек, който е създал име само с труда си, и то в България, съжалявам, че го казвам, е почти наказани. Наказание, защото никога не те поглеждат с очите на това, какво си ти. Никога не те посрещат с доброто, което е направил този човек. Българина мисли последният начин. Порочно е, не е хубаво да се казва, но е факт. Аха, тя печели дивиденти от това, тя продава картини. Да, да. Значи, те не гледат това, че ти си изстрадал живота с този човек, защото той не беше никак лесен. И някой, ако завижда, аз му го пожелавам този живот. На баба ми, на мене, на моята майка, на Лели ми и така. И полупарализиран, пък се сърдише, пък хвърлише бастуна. И ако припадне някъде, ако се случи, ние го търсихме по моргите, по болници и така нататък. Тези моменти никой не ги... Те казват така. Както в случая съм много разочарована от Пловдив и от галерията, градската галерия, в която от вестника разбрах, че отиват... Виткенщайн. Виткенщайн. Нашата галерия Пловдивската, нашата аз като член, тя е с името на дядо ми. Канят галерията да отидат там, но никой не се среща да покани внуците на Златю, то други живи няма. Останахме само аз и брат ми. На което някои хора ми казаха доста така... Ма това сериозно? Дори не са ви поканили? Не, не. Така. Казаха, че сме нахални. Казаха ми, че съм нахална и че... Защото аз казах в чужбина... Дали хората... Пловдив се промени? Дали не, България се промени? Социализма от културата ми не си е отишъл. Това и аз казах, защо, какво лошо има да дойдем за една вечер, да присъстваме, да бъдем част от чрез картините от живота на дядо ми. Защото аз и Златин сме тези, които сме преживяли какво ли не. На което ми се каза, ами вие вместо да бъдете толкова нахални и да искате, трябва да подарявате картини. И ако искате да дойдете, си платете. Виж сега, искам да попитам във връзка с подаръците ми, кажи за наследството на Злати Бояджиев. Толкова много картини. Нали помниш, всъщност, Иване, ти като творец знаеш, в това време обаче, как непрекъснато се подаряваше на градски комитет на партията, на този, на онзи. Издирихте ли ги тези картини? Това не. Е Злати Бояджиев? Не. Не, нещо не разбирам. Потънаха. Към всичко това, което говориш като ситуация, аз ще ти добавя и нещо по-сериозно, че нас, когато бяхме и в академията, ни учиха как трябва да анализираме и да гледаме картините на Злати Бояджиев. Ти нямаше право да имаш свое мнение как изглеждат тези картини. Значи, трябваше да търсиш социализма, трябваше да виждаш перспективите. Труженика. Да, ето загледах се тук, да. Разбираш ли, че хляба... Традициите на България. Традициите. Червената нишка. Значи, да, ти се учиш да гледаш. И това бяха тези преподаватели комунисти, които до ден днешен възпроизвеждат социализма в нашата култура. Това, за което говори. Добре, но... Все пак ми кажи ти, аз ти говориш по-елитарно, а пък аз искам да питам материално. Толкова картини! Вече не става дума, че той е оценен художник. Ти не можеш дори да събереш наследството на дядо си. Златин, как реагира? Не сте ли опитахте писма по провинции, по тук, по там? Не въздишай. Разкажи с две думи. Хората не знаят, те си казват... Двете думи са такива. Просто едва ли не съжалявам, че съм му внучка. Да, така е. Това е факт. Сериозно говориш? Да, определено. Едно към едно. Първо, когато бях
така. Завърших гимназия и дойдоха от партията, аз съм го казвала няколко пъти, пак ще го кажа, без да го коментирам, само факт, като факт го споменавам. Дойдоха вкъщи 5 човека от партията, които казаха, че бяхме вкъщи моята леля и баба ми и моята Милос. Казаха, че те знаят, че аз завършвам гимназия, че искам да следвам изкуствознание. И те на 5 години винаги пращат по един човек в Ленинград, Русия, да следва. И тъй като знаят, че Злати Бойджев е много продуктивен художник, има много картини, които няма къде да стоят, да се направи бартер, в смисъл да подарим 80 картини на партията. 80? А мене да ми пратят за сметка на това да следвам там. И аз казах, не, благодаря. Не желая. След такава което... си беше тя... Като по-млада, много опъната беше. Опъната бях, да. Казах не. Право куме в очите. Не, аз ги казвам нещата малко по-меко, малко по-толерантно. Уважавайки ситуацията, хората смятат, че нямам позиция, когато го правя. Това друго е възпитанието пък вече, да. Това са различни неща, поне аз така го разбирам. Но си държиш на думата винаги. Да. След което, когато вече си тръгваха и отидахме да ги изпратиме, и аз казах, все пак има академия и тук. И един от мъжете ми потупа по рамото и ми каза, ами ако те приемат, моето момиче, не си затваря и вратите. След което аз не кандидатствах. Дори. Не кандидатствах. Тя да ни достава удоволствие. Културен институт, как бе, ти си... Ама от след това отидах там, защото да. За академията просто аз казах не. Всъщност, мисля, защото, че не нямаше съм права. Да ме приемат. Дайте нещо друго да уточним. Така. Каквото и да плюем, виж как тогава са разбирали от изкуство. Искали са 80 картини на Злати Бойджев. А сега, ако кажеш на някой от тези бизнесмените с многото пари, защо не купиш примерно един Злати Бойджев? Ще вземи 2, за да може да има името само, защото това са пари. Мисля, че може да не е чула името. А може да не е чула името. Ти знаеш ли какво ще кажеш? Какво е толкова пари за една картина? Бе, да направим едно парти, да поканим една фолк-звезда, да дадем пари. Е, това е. Нали? Така е, така е, за съжаление. Аз харесвам и така безкрайно съм щастлив, че имам възможност да съм в дома на Цена, където има толкова картини на този, мой любим художник. И искам да кажа от историята, че този човек беше малко в сянка като художник. Той беше един от художниците, които винаги не бяха показвани така на първо място. А беше ли партиен член Злати Бойджев? Не. Това е причината. Не. Да, това е причината, защото и тогава, пък и сега се ръководят от партийни другари. И това е... Хайде да сменим темата, защото ще покажа на зрителите разходката в галерия България. За мен беше едно невероятно удоволствие, колко хора от малките градове не могат да си го позволят. Нека да добавя нещо към тази разходка, на което не си била свидетел. Когато Цена заведе и мен и един телевизионен екип в дома на баща й, нали така беше Бояджана, когато влизахме в двора и чуваме от прозорица джаз. И викам, Цена, какво е? Тя вика, баща ми, която рисува, слуша това. Джаз и блуз. Аз гледам творческите музиканти. Така, всички и това беше причината да направиме, Цена направи една голяма изложба и заглавието беше джаз от прозореца. Това е твоя идея. Да, такова беше заглавието и всички, които рисуваха на тема джаз, това беха над 40 художника, мисля, че. 48. Донесаха картина на тема джаз. Това остана от него. Той създаде тази изложба. Не, да говорим после за това. Нека зрителите да добият представа къде е, как изглежда, колко е просторно и в същото време. Това е залата, там се излага, когато хората отиват, за да видят, да чуят концерт, да посетят зала България и могат и да се разтворят. Да чуят картините. Да чуят картините. Да чуят картините. Хубаво е това.